Арда Русе е компания с над 80 годишна история. Основана е в град Русе през далечната 1932 година като фабрика за изработка на мъжки ризи. През 1952 година се организира обучението на работнички-шивачки за производството на дамски рокли. Още от самото начало продукцията на фабриката излиза на международния пазар. През 1968 година се завършва строителството на нов, модерен завод с големи, просторни, светли зали, административен блок, фирмен магазин. Още през 1971 година Арда Русе ООД със своята продукция става известна на пазара на Западна Европа и си извоюва трайно, стабилно и неотлъчно присъствие като производител с високо качество. Следват години на инвестиции, реконструкции, модернизации, години, в които компанията успява да съхрани и развие професионализма, традиционните си умения и едновременно с това да обнови техническите си мощности и технологии, да увеличи производствената си листа и да разшири пазарите си. След 1990 година предприятието се превръща в родоначалник на шевната индустрия в град Русе, като дава началото на много нови конфекционни фирми и така допринася за изграждането на цялостния социален облик на региона. Опирайки се на своя висок морал, ръководството на предприятието продължава да преуспява и в една силно конкурентна среда и да бъде определящ фактор в бранша за критериите за качеството на изделията, професионализъм в изработката и лоялност към държавата. Чрез своята продукция десетилетия наред компанията присъства в Русия, Германия, Италия, Испания и Франция. Днес Арда Русе ООД е предприятие емблематично за град Русе и един от лидерите на шевната индустрия в България. Облеклата на Арда Русе са популярни не само в България, но и в много страни от Европа. Клиенти на компанията са световно известни марки. Екипът от доказани професионалисти, с които разполагаме, е основният фактор, който допринася за успеха на компанията през всичките изминали години. Най-големият ни капитал, това всъщност са хората, които създават крайния продукт. Благодарение на техните усилия и на тяхната лоялност към името на Арда Русе, то съществува вече 83 години. В течение на годините Арда Русе е изградила авторитет на коректен, стабилен и надежден партньор. Освен качество на предлаганите услуги, лоялност и професионализъм към изпълнението на изискванията на нашите клиенти, ние и аз лично сме се нагърбили с нелеката задача да изчистим натрупаното през последните години негативно отношение към конфекционния бранш като цяло. Факт е, че благодарение на множеството случайни фигури и откровено варварското отношение към работниците и служителите, в обществото се наслои един траен негативизъм към фабриките, подобни на нашата. Ние искаме да покажем на всички, че българският работодател и предприемач могат да бъдат коректни, отговорни към работниците и служителите си и същевременно с това компаниите да се развиват и да вървят напред. Административните офиси, производствените цехове и складове са разположени на обща разгъната площ от 9860 квадратни метра. Всички помещения са климатизирани и газифицирани. Арда Русе ООД разполага с квалифициран работен екип за своя затворен цикъл на производство, от доставка на материалите за производство до опаковка и етикиране на готовия продукт. В предприятието се изработват дамски облекла по системата CM и CMT,
Създава се дизайна, следва изработка на първа кройка, прототипи, градиране, търговски мостри и обмерни комплекти, цялостна обработка на производствените поръчки и маркери за кроене. В предприятието се извършва също така бродерия и лепене на паети и мотиви. Внедрено е логистично обслужване при облекла с пране и багрене. Съвременното оборудване и въведените иновативни технологии, прецизния качествен контрол и професионалния екип позволяват на компанията да предлага на своите чуждестранни партньори продукция с неоспоримо качество на конкурентни цени. Арда Русе, освен висококачествен производител на ишлеме, е защитил и имиджа си на добър търговец със създаването на собствена модна линия за българския и европейските пазари. Освен всичко казано до тук и преди всичко друго, компанията полага специални грижи към своя основен капитал – хората. С коректното спазване на всички изисквания на трудовото законодателство и активната си социална и благотворителна програма, считано от началото на 2008 година, Арда Русе притежава международен BSCI стандарт за социално отговорно производство. Повод за особена гордост за нас е факта, че при последният реаудит резултатите посочиха 98,37% покритие на критериите. На практика това отреди на Арда Русе място в топ 5 на предприятията от конфекционния бранш в България. Истината е, че ние се гордеем основно с постиженията си, а не с финансовите резултати, които постигаме. За нас тези постижения са основният фактор за успех и сигурно бъдеще на фабриката. За мен бъдещето на компанията е свързано основно с запазване на доброто име и авторитета, който сме си извоювали в годините. Те са най-сигурната инвестиция и основа за надграждане върху вече постигнатото от нас. Те ни правят това, което сме, а именно фактор, определящ развитието на конфекционния бранш в региона. Арда Русе разполага с фирмен магазин в град Русе и магазинна мрежа в цяла България – Пловдив, Варна, Бургас, Сливен, Хасково, Габрово, Ямбол, Благоевград, Видин, Враца, Стара Загора, Пазарджик, Плевен и 5 магазина в София. Облеклата на Арда Русе винаги са се отличавали с прецизна изработка, съвременни материали и модерни дизайнерски решения. Създавали са и днес създават самочувствие и настроение на нежната половина на човечеството – жената. Делова, стилна и елегантна, романтична и поетична, спортна и забавна.